Тук надясно има някаква по-стръмна. Че много приятни стъпалцави, аз чакам. По колко? По 4 пръста. Имат више и тук, хоп. Някакъв пряк път. Направо става да сме хора. О, да. Наистина. То смърти пъти. Да, то сигурно е било голяма работа на време. Не? Пейки-мейки, така. Оп. И така на пейката късбепчо. Где тя няма? Дете няма. Да! Да! Оле, майко! Полека. Този път ще има чуманчо сняг. Този път може и да ме фане. Казвам. Ще има падани, то е ясно. О, ето на монумента тук. Уха, че голяма паежна обра. И пайка се разхожда вътре в очилото ми. Ти ли? Да. Няма страшно, звера е при мен. Не го виждам. Падна? Увисна. Добре, още иде. Много яко. Тия стълбички. Тия стълбички и стигаме тук. Има свечци. Майче, ела да видиш, ела. Тук вече са го поддържат. Но виж откъде идва главната пътечка. Това е. Браво. Главната пътечка. Значи то до тук е работата. Цанко Бакалов, Церковски. Това е 925. Браво. Моля още две някакви неща от страна. Ага. Ги хванала липсата. Вече ги няма. Не е написано. Там отдолу пише, отдолу. Ага. На всички ти пише Цанко Церковски. Да. Ами да. Един стига. Другите са ги при мен. Някъде другаде. Един в Бяла черква и един след това в Бишофград. Правител Марк Бен. Наистина. Малко най-що. Ай, майче, ела тук. Охо! Да имам нещо. Кой те? Само, че трябва да покажа кучето. Ето. Оп, то се вижда. Аре бе, застане там до мене. От тук после ще извадим на снимка. Ти само стой, застани и извадим. Тук ли? Ами, примерно, да я знам, да не ми криеш кучетото. Че виждате сигурно. Ето. После ще видим някакъв снимка, ще се извадим. Ето там. Тук ще продължаваме ли нагоре? Дали има още? Да, сега. Чайте.